Добра среща, приятели! Това е втория априлски брой на Фолклорна трапеза. В днешното предаване ще продължи гостуването на екипа ни в Великотърновското село Миндя. В миналото издание на предаването ви срещнахме с представителки на групата за народни песни Веселина към Народно читалище Развитие и клуб на пенсионера село Миндя. Тогава те ни показаха как се приготвят яйца и козунаци за Великден. Днес темата следва да видим приготвяне на обредна великденска пита и пълнена пуйка. И така, каня ви да видите и втората част от заснетото видео в селото. Празничната атмосфера ще допълним и с хубави народни песни. Богата е трапезата на Великден, затова и работата на домакинята в една къща никак не е малко. Днес обаче сме цяла дружина тук. Вие какво ще направите? Аз ще се постарая да направя един вариант от обредните хлябове, които в България се правят във връзка с този празник. Ще бъде питка, погача, с идеята за благородство, благоденствие, многолюдие, здраве, успех. Всичко, което си пожелаваме на такива празници. На всички такива празници. Как се казвате вие? Баба Веска. Баба Веска, добре. Кажете ни какви продукти ще ползвате за тази погача. Това е хляб. Празничен, тържествен, като всички хлябови, на първо място е брашното. Брашното. И понеже е празничен, там вече се слага захар за сладост, сол за вкус, защото солта е силата на живота и на здравето, мъзнина, за да е пищна, яйце, за да е богата. Това е символ на плодородие, на благоденствие. С какво настроение подхождате, когато ще замесвате хляб? С много любов. Без любов нищо не се случва. Нищо. Може и само със сол да се умеси, но когато има много любов, питката става великолепна. Не се получава. Много ли месите? Не, малко. Старите хора имат едно основно предимство. Хванали са занаята, малко бъркат, бързо става. Добре, нека да видим. Започваме. С какво се започва? Започваме с маята. Едно купче мая. Захар. Една супена лъжица. Захар. Солта. Една супена лъжица сол. Равни количества захар и сол. Една втора чайна лъжичка сода. Ще свърши същата работа. За да е пухкава и мека. Защото има много глутен и обикновено тестените изделия, на всички им е и аз известно, стават жилави. Когато се сложи в цялата тази идея, една идея сода, бикарбонат става по-пухкава. Сега отиваме към яйцето. Ще го делите? Да. Ще отделим я. Белтъка ще дойде в тестото. А жълтъка ще ни трябва за декорацията на питката. Тук слагаме една вълнение. Защо разбъркнете жълтъка от сега? За да не хвани коричка. Жълтъка е много нежен продукт и за да ми засъхва. За да ми е готов и да може да ме изчака до следващия момент.
Така. Какво остана още да добавим? Ще сложа тук една лъжица прясно мляко. Може и водичка, но понеже е празнична историята. Това е готово, това е готово. Сега слагаме водата. Значи замесваме с 500 мл топла водичка. Това е. Сега отиваме към слагането на брашното. Първо се разтварят продуктите в топлата вода и тогава брашното. Да. Една-две супени лъжици олио. Тук важи ли правилото за топло помещение, за топли продукти? Да, добре е. Значи този тип тесто не е така претенциозно като козоначното, но понеже има процес необходим на втасване и добре да не е на течение и да е в леко, нали, затоплено помещение. А самите продукти? Примерно яйцето, брашното. На стайна температура. Най-добре брашното, нали, да е така вече, адаптирано към температурата на помещението. Така, започваме с добавянето на брашното. Поетапно. Как минава Великден във вашия дом? Изключително празнично. Дълг е на възрастните да обясняват традициите, обичаите и да има много заряд, много любов, за да са впечатлени наследниците, подрастващите и да го принесат този спомен през целия си живот. Създавате атмосферата. Как? С празнична маса, декорирана, с великденска покривка, с великденски салфетки, с цветя. И за мен винаги е било много важно да звучи народна музика. Народна музика. И особено на такива празници, сега вече в новото време, има по телевизията хубави такива предавания. Много приятно са домакинства и се приготвят тия неща на работещ телевизор. Ето сега и вие ще бъдете излъчвана по телевизията и ще създадете настроение в българските домове. Надявам се. А иначе с народно пеене занимавате ли се? Аз съм новоселка в Индия от една година и съм член вече на групата, но съм нова. Но обичам. Обичам да слушам музика, обичам да припявам, но по-нарядко. Моят талант е в домакинстването повече, отколкото в пеенето. Защо избрахте Миндия? Казахте, че отскоро сте там. Цялата наша държава е невероятно красива. От който край да тръгне човек на екскурзия. Но Еленския Балкан е невероятно красив. Той, според мен,
е мини копие на алпийски терен. Тирол. Мини. Просто нещо невероятно. Много. Как се чувствате сега тук? Супер. Аз съм много щастлива. А иначе преди къде сте живели? От Ловешкия край. Но пенсионна възраст е хубаво да се сменя местоживеенето и адаптацията, което за нас не е много характерно, българите, но е много важно и много позитивно, зареждащо. Сега следва да замесвате с ръце вече. Да. Тази питка ще се бие ли? Или не, няма само да се замесва? Аз съм много деликатна, нямам никаква агресия в домакинството, така че питката ще стане и без бой. Има и такива технологии, но този път няма да я бием. На такъв светъл празник никаква агресия няма да допусна. Месихте известно време. Готово ли е тестото вече? Да, тестото е вече готово и сега трябва да го оставим и за първо втасване. След това още малко ще се намеси и вече ще се оформи питката. Колко време ще втасва? 20 минути на този етап. Thank you.
продължава работата по приготвяне на празничния хляб за Великден, вече в таса от тестото. Да. Сега следва да се обработи. Сега трябва да се краси, да се правят красотите. Сега разточване. Сега разточваме по големината на тавата. Може и краве масло, може и олио. И зехтин става великолепно. В случая използвате олио. Олио. Получава се. Кръгчето не е баш кръгче, а питката ще стане. Точно такава пита ли приготвяте на Великден? Точно такава. И отново се намазва. Да. Трябва да центрираме. До тук. Сега трябва да продължим да я красим, за да стане красива. Така. И следващата стъпка. Усукват се триъгълниците. Да. Леко. Може би става много ефектно. Да. Надяваме се.
Когато отново втаса питката, то ще изпълни цялата тава. Да, ще се загладат формите, вече люби приятен външен вид и тогава ще се намажи преди печенето с яйцето и ще се пече. Така, всичко е готово. Поставяте яйце в центъра. Това е. Така приключва и втория етап. 15 минути да втаса и чакаме момента за печене. Мажеме с яйце и олио, за да стане лъскава и красива и печем. Ще видим и това. 30 минути, началото на 200 градуса, след това на 180 се допича. Изчакахме да втаса втори път тестото. Сега следва да се намажи питката. Точно така. Не довтасва, нали? Половината процес от втасването намазваме и във фурната вече трябва да се доразви структурата на тестото, за да очакваме окончателния вид. Това е предварително приготвената смес, която в началото направи. Да, това е жълтъка с малко мазнина, олио или краве масло или зехтин и една-две лъжици прясно мляко. Баба ми на някога го е правила това с гъш и перо, за да не се повреждат формите на развитието на тестото. Но сега вече технологиите позволяват да имаме инструменти, които служат перфектно. Приключихте ли с намазването на питката? Да. Приключихме с мазането. Сега е момента вече за печене и за около 30 минути се контролира процеса на печене. Следи се, като всяко нещо трябва да се внимава. Именно, точно така. Изчакахме колкото е необходимо и трябва тук да кажа, че точно това очаквах да видя. Една великолепна великденска погача. Поздравявам ви за това, което направихте. Благодаря. Постарах се. Дано да ви е вкусно на всички и пожелания за най-светлия празник. Много цветя в градините, много деца в фамилиите. Огромна челяд, огромно богатство българско. Пожелавам ви го от все сърце на Миндия, на всички фамилии, на всички участници. И на всички българи. И на всички българи. Ако искате да си запишете рецептата, сега е момента, уважаеми зрители. Питка боговица. Необходими продукти. Брашно 1 кг. Яйца 1 брой. Захар 1 супена лъжица. Сол 1 супена лъжица. Вода 500 мл. Олио 50 мл. Хлебна сода 1/2 чайна лъжичка. Thank you.
2-12 юли 2015 година. 7-ми Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници: изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини: едни от най-красивите селища на Българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от Европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият Европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Стигнахме и до основното ястие, което тук в село Миндя слагат на трапезата си в дните на Велик ден. Какво ще бъде то? Пълнена поика, харуко, кисело зеле. Това е традиционно в Миндя, още от стари времена. Аз съм запомнила от моята баба, която това всичко тук като се нагласи в тавата и се мята в пеща, която е на дърва и много-много вкусно става. Сега сме оборудвани с електрически печки, с разни такива неща. Не знам, дано да стане добре. Със сигурност ще се получи. Как се казвате вие да се представите? Мария Стайкова се казвам. Цветанка Иванова. Какви продукти включва тази рецепта? Ами, ориз, лук, гъбиш, това с което ще напълним, воденички. Воденичка от куйката и киселото зеле вече то си е от бидона. Първо ще започнем с приготвянето на плънката. Да. Първо трябва да нарежем лук. Една глава е достатъчно. Една глава, да. През това време може да се подготвят другите продукти за плънката. Гъбите ще нарежа. Това са манатарки от нашата гора, които са замразени във фризера. Ползваме фризер, не ги правим в буркани, нали? По кое време на годината? Те са есенни манатарки, те са по-вкусни, отколкото пролетните. И се ги съхранявате? Да, съхраняваме, както много продукти във фризери. В буркани, защото далеко сме от града, като не потреба да си имаме. Ще запържвате ли продуктите? Запържваме лука, ориза, всичко ще се запържим и така ще го напълним. Лука готов ли е? Да, лука е готов. Слагаме го в тигана. Да, във вращата мазнина. А след това ще сложим нарязаните воденички. На ситно се реже? Да, на ситничко, на дребничко. Като количество колко са? Ами, към 300 грама.
сега воденичките се пържат с лука. Да, воденичките се пържат в лука и след малко ще приготвим, ще поставим гъбките. А воденичките имат ли предварителна подготовка? Да, предварително са малко сварени. Значи няма да се получи. Да, да. Какво следва сега? Ами сега трябва да поставим гъбките. За разлика от воденичките, гъбите са сурови, нали? Да, гъбите са сурови. На тях по-малко време им трябва, за да се наготвят. Да, точно така. И сега малко ще ги позадушим. И най-накрая прибавяме ориза. Подправки какви ще добавите? Подправки ще сложим малко сол и черен пипер. Добавяме черен пипер. Да. Тук на око и на вкус, според семейните вкусове. Да, точно така, на око. Какво следва сега? Ами сега посолявам. Трябва да бъде вкусна. Да. И ще слагам ориза вече. Ориза до полуготовност ли ще бъде или напълно ще се готви? Не, ориза сега ще изчакам да стане малко като мраморен такъв. Една минутка в олиото да поеме и после ще налия малко водица така. Дойде време да налиете и водата. Да. Тя се налива заради ориза. Да, защото и малко да набъбни ориза.
плънката вече е готова, доколкото виждам. Е готова, да. Сега трябва нещо да... ще се добавя ли още към нея или това е? Няма да се добавя повече и сега трябва да напълним пуйката. Предварително вътре пуйката се усуша с малко сол и черпефер. Повкусява се, а не се прави предварително, не е необходимо. Минаваме към зашиването на пуйката. Да зашиме пуйката. Дълго ли се изпича такава голяма пуйка? Стои във фурната. Два часа поне трябва да се пече. Завита във олио, вероятно. Да, във олио ще завим. Какво продължаваме след като операцията приключи? Да, операцията приключи. Сега ще посудим с сол. И отвън. Пуйката отвънка. Но от долната страна няма. Тя ще поеме от зелето. Да. Това е. И с малко свинска маса така ще понамажме. Да бъде по-сочна. А и зелето носи мас. Да, и зелето носи свинска мас. Необходимо и малко червен пипер. Да. За цвят и за визия. За цвят, да. Следва да се подготви зелето. Зелето го слагаме в тавата. Тази тава. В тази тава. Зелето предварително е задушено с малко олио или свинска мас. И тогава вече. Подправки не се добавят. Подправки. Сега ще сложим дафинов лист, бахар и черен пипер. Остатъка от плънката може ли да се добави към зелето? Ще стане ли по-добре или не го прави? Ще я добавим, да. Каквото е останало, ще го добавим. По този начин ще се пече пуйката. Това е позицията, която трябва да има. Да, и ще я с фолио ще я покрием.
Това е всичко по подготовката на ястието? Всичко е готово вече. Пуйката е сложена върху зелето и сега остава с фолио да покрием и слагаме във фурната да се пече около 2 часа. Вече и основното ястие е готово, както се казва, празника може да започва. Да. Доволна ли сте от вида на ястието? Да, доволна съм, добре стана. Да уточним за зрителите, че по време на печенето махнахте фолиото в един момент. Това се прави, за да се получи коричка от кора. Да, в края на печенето се маха фолиото, за да се получи червената коричка. Благодаря ви много за това, което приготвихте пред камерата на фолклорна трапеза. Ще помоля и вас за великденско пожелание към зрителите, към всички българи. Пожелавам хората да са весели, добри и щастливи. И пълна трапеза, богата трапеза. Нека така да завършим. Пълнена пуйка. Необходими продукти. Пуйка. Един брой около 5 кг. Кисело зеле 1 кг. Ориз 150 г. Лук 1 глава. Воденички 200 г. Гъби 150 г. Олио 100 мл. Thank you.
След всичко, което ви показахме днес, остава само да ви кажа довиждане. Благодаря ви, че бяхте наши зрители и в този ден. Благодарим и на всички от Миндия за усилията, които положиха пред камерата на фолклорна трапеза. И за прекрасните ястия, които ни научиха, а и за хубавите песни, без които атмосферата в предаването нямаше да е същата. Бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще си говорим за яйцето. Най-използвано именно през месец април. Гледайте ни отново!